И здравейте хора, аз съм DJ Kiss. Днеска с мен е CrocsBG. Това е третия епизод на Survival. Правим къща в момента. Аз пера покрива, но ми свърши. Сложно още я правим, не? Да, още. Моля ти се, бе. Правим я от доста време. Да. IP-то в описанието. Сървъра се казва Legend PvP. Legendary. Да. Да. Но не му запомнях IP-то. 93.123.18. Точка 13. Същото. Ох, това тъпото зомби. Тук редстон, кубовете продават ли са? Не. Не мога обаче тъпото. Къде бяха броните? Къде бяха тъпите брони, бе? Але след като направя 60 такова някъде. Човек, тук имаше брони, не спомням си го. Ох, да на админите направят дей. Пате тая игра вече се базика с мене. Какво правиш, бе? Продаваш? Купувам и продавам съм. Аз ще оправям дървото. Така. Къде ни беше това? А къде е това дърво, дето е отгоре? Там има ли някакъв? Чак. Ето го. Какво? Нищо. Дай да ти дам дърво. Аз взех. Чакай. Чакай, това го такова и аз ще правя друго стена. Не го такова, ма. На такива малки части. Аз Плочи се казват. Обработваме. Май не четеш много книги. Вики, много ти интересно какво ти чакаш от нея. Пара да е по-висок да и направя това. А, само. Много интересно. Аз сега не знам какво да правя. Айде ще довършим покрива. Нали ти казах, бе, ретард. Какво бе? Вече си го запълва и ти го издига. То да не е бах ти острия покрив, иначе става грозно като на лоста. Добре, да е така. Нара стино за пяса. Е така добре ли? Виждам, да, добре. Ох, аз ще сложим малко порчувам. О, бате, казвам ти, тази игра ми въобще не ми върви. Що? Що? Защото е Майнкрафт. Що ме Аре да правим пода. Квадратна игра, бате. Пари го пода ти, от какво си искаш го пари. Е, въртяка част.
Игра, ти ще спреш ли да му правиш базици, бе? Тъпа игра. Каква игра? Тъпа човек, не са измислили какво трябва. Строиш някакви квадратчета направо много яко. Кога ще снимаш на мен? Защото гледам, че имам най-много гледания на нея. И аз се очудвам. Ти не си снимал на лига, не искам нищо. Да, на лига, бата, аз не съм добър на лига. Какъв смисъл да снимам. Разбира се. Сега, ако бях някакъв бахти добрия, или поне да съм голд, бате, е много ясно, че ще я снимам. Компа ми не издържа. Какъв ще е пода? Кой ми не знам. Човек преход, че аз ще ходя с нещо за дървета, не знам за какво. Той има ли брат въобще, бе? Аз имам. А къде е светлото дърво? Ще го правя само от светло дърво. Според теб ще е яко ли е така? Ай се ми е трябва да прави нещо. Добре, де. Бе, сега кажи ми. Ще спава на прасета. Чакай, мръдни се тъпо прасе. Мръдна. Защото е умно, бата, то е по-умно от тебе, бе. Базикам се. Трябва ми още дърво. Посвърши вече. Светло. Моите прасковци. Вълна, добра идея, залегла. Размножител, кон! Аре, ще имаме кончевата. Квистио. Пускат такива. 15 сурови пържоли, бате, за един смарагд е пътякото. Спава и кокошки. И прасенца става. Това зомби ще ни убие нещата. Това зомби ще ни убие нещата. Добра български. Абе, Кико, ти колко прасета на спаме, бе? Абе, храната се продава, ще да продам. Ела, бе, кокошко. Вижте вече колко са много те. Аре бе, това ку... Там. Тук кон иска да избега. Стефо, кона бега. Фани го е. Влиза. Също правя познатите. Да не излезе. Ще е добре, ако си сложим вративата. Не, влезни вътре, ма. Влезни вътре, ма. Какво направя? Би тук всичко. Мая бих хонала. Не го бих оживял. Тоест, не бах ти машина. Да, мерси за хубавата врата. Остави животните да бягат на свобода. Аре бе, тук няма бяло дърво. За какво го направи това, бе? Кое? Загради тук всичко, ти ретардирало детенце. Не мога да ги произнече, не можеш. Да произнесаш. Какво направи? То пък.
Аре бе го върта. Чакай, бе. А що махна от реса, бе? Ще му видиш ли, бе? Давай, куче. Аре, радвай ме. Добре. Чакай, че забравих командата. Чакай, сега ще го направя. Я мръдни нататък някъде. Мръдни, бе. Що, бе? Ето да имах в чата. Ама ти излезни от това. И бе, друго имах в чата, ако това търсиш. Не. Аре, давай. Какво тук е? Не, че обърках нещата. Ресет как беше? Ред, сет, името на реса и... Ауесъм. Гай 325. Нещо ми направиха твърдо.